Казабова. Прочете Дарина Дечева. В една далечна страна, в един далечен град, имало черква, прочута със своите камбани. Техният звън имал чудодейна сила, носел мир, щастие и здраве на хората. Но той се разнасял само на бъдни вечер и то само, ако някой донасил в черквата подарък от сърце. И ето, че вече няколко години камбаните не биели. Много хора идвали в черквата, носили подаръци, но камбаните не меели. Градът бил тих и мрачен, а хората тъжни. И години наред чакали всяка Коледа с надежда, че камбаните ще забият пак. Ах, дали тази година ще чуем най-после песента на чудните камбани? Питали се те. Ето, че пак дошла бъдни вечер. Всички се запътили към черквата. Отрано започнали да се изреждат и да оставят пред олтара различни дарове, но камбаните мълчали. Дошъл един селянин с голям сноп, едро, жълто като злато жито, каквото никой до тогава не бил виждал. Всички се смълчали и зачакали да видят какво ще стане. Селянинът положил златния сноп, но камбаните не забили. След малко дошла красива девойка, която носела кошница с сочни плодове, свежи и уханни, сякаш ей сега били откъснати. Сложила девойката плодовете на олтара, но камбаните не забили. След малко дошъл такачът. Той донесъл най-изящното си злато такано платно, над което превивал гръб цяла година. Смълчали се пак хората, като мислели, че сега вече камбаните ще забият. Но надеждата им била напразна. И тази година няма да чуем камбаните, отчаяли се те. Наближавало полунощ, когато се зачул тропот на конски копита и шум от колела на разкошна каляска. Вратите се отворили и в черквата влезли царят и царицата. Всички се отдръпнали и им сторили път. Царицата се приближила и свалила скъпата си бисерна огърлица. Станало толкова тихо, много тихо, така тихо, че се чуло как бисерните зърна тропнали върху мраморните плочи на олтара, но камбани не се чули. Тогава пристъпил напред царят. Свалил от главата си короната, обсипана със злато и скъпоценни камъни. Всички затаили дъх. Сега, мислили си, вече ще се чуе чудният звън. Та нима има нещо по-скъпо от царската корона. Но камбаните пак не забили, а вече наближавало полунощ. В това време по пътя към черквата бързало едно момченце. То стискало в малката си ръчица паричка, която било спечелило с много труд. Тази паричка била неговият дар за бъдни вечер. Момченцето вече наближавало черквата, когато от тъмнината се чул жален глас. Спряло се, услушало се. Гласът пак се чул. В снега лежало едно кученце с щупен крак. «Горкото кученце!» казало си момченцето. «Ще измръзне, ако стои тук цяла нощ! Ще го занеса у дома, но пък ще закъснея за черква!» «Нищо! Ще тичам бързо!» И то прегърнало кученцето и затичало с всичка сила към къщи. Тичало, тичало, най-сетне стигнало. Превързало кученцето, сложило му да пие топло млекце и го оставило до болната си майка да го наглежда. После пак затичало към черквата, но точно когато стигнало до средата на пътя, го спряла една стара жена, която носела нарч дърва. «Синко», рекла тя, «помогни ми да отнеса дървата вкъщи. Стара съм вече и не мога една крачка повече да направя. Бързам да ида в черквата, бабо, да занеса своя подарък», отговорило момченцето. «Остава съвсем малко време. Страх ме е, че ще закъснея, но ще ти помогна».
Къде живееш?» И момченцето грабнало наръча с дърва и затичало към къщата на бабата. Стоварило дървата и се запътило към черквата. Тичало, тичало, тичало и точно когато дотичало до вратата, градският часовник започнал да бие 12. Хората вече си тръгвали. «Моля ви се, добри хора, моля ви се, направете ми път да мина!» викало момченцето. «Пуснете ме да оставя и аз своя подарък! Има още малко време!» «Ах!» усмихнали се хората. «Какво може да даде едно дете? Тази година имаше такива скъпи подаръци, дори царят короната си остави, а камбани пак не забиха. Та твоят ли подарък, дете, ще ги накара да запеят?» Но момченцето не ги слушало. То с мъка си пробило път до ултара и точно когато часовникът отмерил 12-тия удар, сложило паричката си върху плочата. «Бим-бам-бум, бим-бам-бум!» Разнесла се в нощта сладката песен на чудните камбани. Хората замръзнали на местата си, заплакали от радост. Заплакала и болната майка на малкото момченце. Заплакала и старата жена, на която момченцето помогнало да занесе дървата. «Кой? Кой накара камбаните да забият?» запитал царят. «Ето това дете!» завикали хората и понесли момченцето на ръце. Те разбрали. И най-скъпият подарък, и най-разкошният дар, дори царската корона, не струват нищо пред доброто сърце. Лека нощ, мило дете!